Днес 3 души пострадаха след сбиване в столичния квартал Модерно предградие. Група роми нападнаха и биха 4-членно семейство, което се опита да предотврати обир. Полицията са задържани 4 от нападателите. Сред тях е и обирджията. Само 16 годишен, но вече с богато криминално досие. Издирват се други 4 побойници, като единият от тях дори е обявен за общонационално издирване преди време по друго разследване. Репортаж на Иво Никодимов. Семейството на Бисерка Шишкова обядвало, когато забелязали, че в съседния двор притичва момче от ромски произход. Тихомир веднага скочил да провери какво се случва в къщата на съседката баба Бинка. Ето това е вратата, която беше разбита и езика й беше отворен. Тук вътре се беше барикадирало лицето, което беше влязло да краде. Тихомир повикал тъста си и негов приятел, за да хванат крадеца. Къде го заловихте? Значи тук го заловихме и след това той започна да се съпротивлява много така агресивно. В крайна сметка той обаче се отскубна, в смисъл тениската им остана в тях. Явно някой го е държал за тениската, успя да се отскубне. По думите на пострадалите, минути след това в двора на къщата нахули 30-40 разгневени роми. Продължават да се стичат от всякъде, от тук, от керемидите слизат. Много. Когато започнаха да налагат, видях как тук някъде беше Жоро и как един от ромите го удря с камък в главата. Най-сериозно пострадал е Димитър Шишков. Той е с счупена челюст и е опериран в Пирогов. Бисерка е нападната от 2 роми и е повалена на земята, защото се опитвала да защити съпруга си. И в момента, в който паднах, се разкрещях полиция и почнах да си търся телефона. И цялата тайфа вече ги нямаше. Жената е успяла да се обади в полицията едва след като нападателите се разбягали. Униформените обаче успели бързо да заловят част от биячите, сред тях е и обирджията. Това е 16 годишно, стар познайник с богата криминална биография. Живее в така наречените фургони. Така наричат гетото, което е на западния вход на София. Полицията признава, че тук проблемите са постоянни. Това е един пореден епизод от това, което вършат обитателите на това поселище там.